сегодня праздник. Мы сегодня запускаем, открываем новый продукт, будем с Днес ним е знакомиться. празник, пускаме новия ни И продукт, ще се запознаем сейчас я с хочу него. пригласить сюда И днес человека, искам который да поканя посвятил всю човека, свою който е жизнь посветил целия си изучению, живот на производству изучаването, продукции из производството морских на водорослей, продукти от который организовал морски кафе и производство, который водорасли, който занимается организира научной работой до производство, сих пор който и се будет это занимава с делать научни и дальше. работи, ще Это продължава да президент го прави. Това холдинга е «Мир президентът на торговли», это холдинга World of собственник Retail, и научный собственика и руководитель, научният руководитель ръководител производственного на объединения ръководител на производственото биоинновационно-инновационных обединение технологий Анатолий Анатольевич Хитров. биоиновативни Мы технологии сегодня с ним Анатолий поговорим, Хитров. мы сегодня зададим А ему днес вопросы, ще говорим которые с нас него, всех ще му зададем интересуют въпроси, по които новому ни продукту, потому интересуват за что новия продукт, продукт действительно новый, защото революционный, продуктът наистина е нов, и нам нужно революционен знать и трябва да знаем многие вещи, потому что мы его продаем, мы много его неща, предлагаем защото ние го людям, мы его предлагаме, ние продвигаем, го и нам нужно знать все придвижваме, ние го самые предлагаме и мельчайшие трябва да знаем особенности най-дребните производства, детайли особенности от строения, производството, особенности особености на какие-то строежа, фишки, которые някои отличают этот тайни, продукт от които других отличават продуктов, този даже те, продукт от которые уже были в други нашей линейке. продукти, които са били в И мы нашите сегодня с линии. вами И днес а, заедно будем с вас изучать, начнем, продолжим изучать ще продукт, продължим да изучаваме но продукта, сегодня у нас с вами такое но занятие, днес наверное, имаме такова едно такое специално стартовое. занимание, Так, Анатолий стартово Анатольевич, занимание. Така, здравствуйте. Анатолий Анатольевич, здравейте. Здравствуйте, Ирина. Здравейте, Ирина. Здравствуйте. Можно я начну задавать вам вопросы? Ще започна да Прям со ви старта, да? задавам Прям въпроси Вопросы. още от я вас уже самия представила, старт. наверное, может, вы тоже. Аз ви У вас представих, сегодня много може би, новичков, много и новых вие людей, ще си может быть, не все представите, вас имаме много, знают. много хора, много Конечно же, вас нови знают хора, може би лично някои не ви многие познават, партнеры, много но хора ви сегодня будет познават очень лично, много новых но людей, днес са которые поканени много вас, нови возможно, видят хора, первый които раз. възможно ви виждат за Вот. И първи именно път. для этого наше И интервью за я хочу, това чтобы наше вы тоже интервю, рассказали о себе, да немножко разкажете представились. малко за себе си, да се представите. А как меня слышно и видно? Давайте Как все се все-таки чувам и поставим это, се да, виждам, нормально слышно? дали се виждам и се чувам. Напишете ми в българската стая, дали виждате и Видео, чувате. звук. Да, звук есть, все есть. Да, имаме Друзья, если у звук. кого-то плохо со звуком, с картинкой, просто Ако някой не перезайдите из вижда или другого не чува, браузера, просто зайдите, презаредете или потому през что друг мы видим, что у браузър вас все в порядке с влезте. техническими Да се надяваме, че всичко при устройствами. нас е наред. Също да, благодаря на Так, ну всички. все, отлично. Ну, если с кем-то мы не знакомы, Ако то меня някой зовут не ме Анатолий познава, Хитров. казвам се Анатолий Продукт, Хитров. который Този продукт, сейчас находится перед който вашими сега глазами, виждате, это как раз вот е именно то, о чем говорила това, Ирина. за което Это говореше продукт Ирина. глубокой Продукт модернизации, е с новой много биотехнологии, модернизиран, как с мной нова было биотехнология, която в разработих процессе аз обучения в в процеса на магистратуре обучението по си биотехнологии. в магистратурата Сейчас по я уже в биотехнологии. аспирантуре, А сега съм и вече как на раз на этом аспирантура продукте буду защищать и диссертацию. с Вот, я този надеюсь, продукт что ще все у нас защитавам. пройдет, то этим летом я сдам кандидатский минимум, и През следующим този летом месец ще уже смогу а, защитить диссертацию как раз-таки по имам этому изпит и продукту. дисертация Не по только по този этому, продукт, и у не нас само по линейки, този. по сути, три технологии, Всъщност три имаме три направления. технологии, Первое, три всем хорошо направления. известный, Първата е давно известна на известный, это всички, Вертера-гель, а това е который Вертера-гел, зарегистрирован как продукт който е регистриран терапевтического като лечебного продукт диетического за профилактического терапевтично, питания. Это диетично и линейки профилактично Вертера хранене. Форте, В линиите это Вертера линейка Форте, Ангио. линията Следующее развитие Ангио, технологий – это следващото продукты развитие серии ProMax. с продуктите от И серията вот ProMax технология и 3.0, технология которую 3.0, я не только разработал, но и запатентовал, която и не получил само разработих, но в и январе патент на эту патентовах. технологию. Скоро я буду защищать Скоро получих кандидатскую диссертацию патент и ще защитавам под дисертацията продуктом си. И плазма. това е именно продукта Вот. Меня плазма. лидеры сегодня попросили, Днес лидерите с ме кем я общался, помолиха с тези, с объяснить които ситуацию говорих, да по обясня отгрузкам. Вот. Я ситуацията хотел бы, наверное, по снять часть с этого логистиката. Искам с из това да много започна, складодержателей. защото имаме много държатели на Ситуация складове. следующая. Ситуацията е Так как следната, тъй в като начале в февраля, началото на точнее, 28 февруари февраля, было объявлено, что беше обявено, мы делаем некие че такие миксы, правим то някакви есть такива на миксове. языке вискоделов это звучит Тоест, как бленд из разных това е блендиране на технологий. няколко Например, технологии, мы смесване на смешали няколко технологии. базовую Смесихме технологию базовата с технология с технологией плазма. технологията плазма. И, конечно, И, как производству и понадобилось производството время, имаше 10 дней. нужда от време, около 13 10 числа дни. мы ничего От не грузили. 13 нищо не Сегодня, сме как видите, в товарили. лаборатории. Днес, както виждате, сме Работаю на само в складе, лабораторията, и бях и сейчас на активно склада обклеиваются и стикерами сега продукты, активно се маркируют облепват стикерами, с стикери которые уже продуктите, поедут които вече ще нашим дорогим тръгнат потребителям, към нашите нашим скъпи складодержателям, потребители, уже към с складодържателите, вот это такой бленд, то есть микс гелей. с тези Вот. миксове от гелове. По консистенции, как Консистенцията плазма ще смешивается бъде например, базовый плазма гел смесена с Вертера Форте базов будет гел, чуть например, жиже, или с будет форте, напоминать малко консистенцию по-рядък. Ще ProMax. подобява асистенцията на Вот. ProMax. Вязкость продукта Вискозитета се
е продиктувана от наличието на продуктите на нехидролизирани полизахариди, а вертерагел винаги е такъв платен, защото там полизахаридите са като лагиновата киселина, като фукоидан, ламинаран, те не са хидролизирани, а плазмата нямат такъв вискозитет като вертерагел, защото тази технология, полизахаридите, за които ви казах, Ирина също ще разкаже, те частично са хидролизирани, а плазмата, както вече казах, това не е само технология 3.0, уникална биотехнология, това е и интелектуален продукт. И Ирина ще говори днес много за олигосахаридите, за олигомерите, различни молекулярни маси. Ако някой има интерес за това и е готов да приеме това и да го преразкаже на своите клиенти, ще разкажа малко за това, че при създаването на технологията нямахме за цел да отделим някакви олигомери и на полизахаридите отделно. С това се занимава фармакологията, но днес според възможностите на производството мога да получа целен фармакологични чисти субстанции. Това са на всички известните алгинова киселина, манитол, ламинаран, фукоидан, олигомери на алгиновата киселина, но задачата ни не беше такава, защото все пак се занимаваме с хранене, занимаваме се с здраве и така съществува колосално количество публикации и изследвания за активността на полизахаридите с различно молекулно тегло, активността на техните олигомери, когато са хидролизирани алгинова киселина, други полизахариди, то активността е по-висока, защото различното молекулно тегло влияе върху различни процеси. Някъде идеално подхожда за изяждане на парчета от монозахариди, олигозахариди в нашата микробиота. Някъде монозахаридите участват в строежа на клетките на имунната система, а някъде покриват клетката с въглеродна обвивка, верига. И нашата задача беше да направим все пак интелектуален продукт. Затова ние не правим от това никакви фармацевтични или биологично активни субстанции, защото частичните олигозахариди са направени, за да се направи такъв бульон, в който се намират и високо молекулярни, големи молекули и други сулфатни групи, които имат на краищата си фукоидани, монозахариди, олигомери, олигозахариди, за да може непосредствено във вашите черва, където се случва смукването на полезните вещества, където стъпват в биохимични реакции с нашия организъм, с кръвта, за да може организмът сам максимално да използва този най-богат ресурс от морските водорасли, от състава, който не притежават нито едно растение на Земята и които не могат да се съперничат с него, да се съревновават с кафевите морски водорасли по състав. Ще обясня защо. Представете си, че виждате през есента огромно количество листа, които падат на земята. Някъде има органика, например листа, някъде гният трупове на животни и за разлика от растенията на сушата, площта на всмукване на вещества, които са ограничени от кореновата система, това е мястото, където расте растението. Също и минералният състав на почвата, където расте, то при водораслите няма такова ограничение, защото те нямат корени. Ламинарията всмуква с цялата си повърхност на листата, но какъв бульон от тези вещества, тази субстанция попада в морето, е много лесно да се разбере, защото всичко в почвата ферментира, от бактерии, гъбички, нещо се разлага и така нататък. Защото ако вземем хората, които присъстват тук, вие се състоите на 100% от това, което преди е летяло, бягало, расло някъде. Но всъщност, когато си отидете от този свят,
Вие ще си лежите в гроба спокойно, ще се случва процеса на разлагане, ферментативни ензимни реакции, ще се превърнете в този прах, който дъжда ще измие и ще отиде в реката. Защото от всички почви всичко отива в реката, а реките, както знаете, се вливат в моретата. Затова морето се нарича екстракта на сушата. А абсолютно всички атоми, всички хранителни молекули, които ги има на Земята се намират в морската вода. Ламинарията с какво се различава? Че с цялата си повърхност всмуква всички тези, притегля тези елементи, някои ги синтезира, други ги всмуква и получаваме невероятен по състав нутрициологичен бульон, който ни е необходим на нашето тяло. Но не можем да разградим ламинарията, затова можете да употребявате килограми ламинария, но полизахаридната стена на растението, една секундичка, ще ви покажа. Нет, в лаборатории нету, хотел вам В показать. лабораторията нямаме такъв лист. Полизахаридната стена на растението е много плътна и за разлика от преживните животни нямаме ензими, които това са като целулаза, която може да разгради тази стена. Това означава, че във нашия стомашен сок, вашите ензими, бактерии не могат да стигнат до съдържанието на до стената на тези листа, за разлика от конете и кравите. Както знаем, конете нямат повишено масно тегло, те са сухи, с жили, мускули, те ядат трева, цялата им ензимна система е съсредоточена върху това максимално да разтваря обвивката на тревата и да вземат оттам аминокиселини, мазнини, белтъчини и така нататък. Създадахме такава технология. Вертерагел, който беше създаден от Виталий Корзун, използва друг тип хидролиза. Има не само ензимна хидролиза, а има и киселинна хидролиза, алкална хидролиза. Първата хидролиза, която се случва с храната, това е с солна киселина, която започва да разгражда това, което е възможно да се направи по киселинен начин, а след това през червата. И когато тази храна премине през ферментация, която се случва благодарение на ензимите, които се изработват от злащомашната жлеза, тази храна се разтваря. При Виталий Наумович това беше алкално-киселинна хидролиза, за да отворим клетката, я замразявахме. Клетката се разширява и после с хидроудар тя се разкъсва. Вертерагел, това е продукт, който съдържа цитоплазмата на водораслите и тези наситнени или хомогенизирани парчета от растителни влакна, те също не са се усвоявали, не са се разграждали. Затова този продукт е прекрасен за новите хора, които сега се запознават с продукта. Линията Вертерагел Forte като базов продукт за детоксикация. Много добре свързва токсини в червата, радионуклиди, олово, арсен, които получаваме в голямо количество поради лошата екология и автомобилното движение. Живеем в големи градове. Всичко това добре работи. И съответно на Promax, геловите Promax, там разградихме целулозата с ензимите, които се наричат целулаза, за които говорих, и изкарахме още повече вещества, които се намират в клетъчната стена. Там също са много и са свързани с фибрили, полизахариди, целулоза. Целулозата беше разградена и получихме Promax. По количество вещества, които се съдържат там са значително повече и по-богати по сравнение с базовите продукти, базовия продукт Вертерагел. А плазма, допълнително частично ферментирахме ламинаран, фукоидан, алгиновата киселина, за да може да го направим интелектуален. Тъй като всеки полизахарид, да вземем за пример един, съществуват различни активности, различна степен на полимеризация, от
от молекулното тегло, от олигочастиците. Затова направихме така, че продуктът да работи идеално. Връщам се към морето и ви казвам, че няма да намерите на планетата растение, което е по-богато по състав, отколкото морските водорасли. Това е истинско хранене за поддържане на хомеостазата, защото знаете, че съществува такъв механизъм за защита от външните и вътрешните фактори на средата. Механизмът, който ни възстановява, който ни лекува, имаме всичко. При това е един изкуствен интелект, който може да бъде обучен, който може да се настрои и стои на стража на нашето здраве. Всъщност, това, което ни е нужно да работи нашата хомеостаза, трябва да спим, това е по-важно, отколкото храненето, дори в пълен мрак, и да употребяваме тези вещества, които, слава Богу, ние ефективно сме добили и имаме с висока достъпност и усвояваме, храносмиламе в много части на хомеостазата и продуктите, за които говорих. Ако вземем кръвта и вземем плазмата на кръвта и вземем гела и центрофугираме и махнем определен пигмент, ще се получи на практика идентичен състав. За какво говори това? За това, за което ви говорих, че цялата органика, която има на планетата, тя влиза в реките и от реките в моретата, където вече се всмуква от водорасли. Това е пряко доказателство за това, че това е много полезно за нас. Можем да го използваме както за козметика. Мисля, че Ирина ще ви разкаже по-подробно за това. Затова продуктът е бомбастичен и много се гордея с този продукт. И сега, както ви казах, бях на склада. До края на празниците ще изпратим всичко. Той вече ще пътува с плазма вътре, а тези миксове ще тръгнат към вас. Единственото, което трябваше 10 на дена да по-активно да пренастроим технологичните линии, за да в една опаковка е плазма, в друга гела, трябва да го смесим, после да го проверим в лабораторията и после да го изпратим на вашите потребители, на вас. Накратко, ако трябваше да го кажа накратко, това е. Благодарим на Анатолий Анатолиевич и имам още един въпрос. Мисля, че на всички въпроси отговорихте, които исках да ви задам. Продуктът плазма, има ли аналог на този продукт в света? Защото в лаборатории може би го изучават, не изучават олизохаридите, има конкретни работи, но може ли някой да предложи в такъв състав, в такъв мащаб, промишлен да го предложи? Не. В началото го казах, че получих патент, който защитава нашето производство, от това да може някой да го повтори. Разбира се, базовият гел, Вертера, като него има такива производители, в мрежовия бизнес нямат такъв. Всички убедително доказаха, че нямаме такава конкуренция, но има конкуренти, но те нямат тази технология, те предлагат базови неща. Тоест първата технология, която го прави хомогенна маса. Това е просто не отворена клетка. Това е първото, за което говорих, цитоплазма и парченца неразградена целулоза. Ако някой направи като минимум, знаете ли, производството може да се води, така да се каже, неетично и могат да се направят продукти като плазма, но тогава те ще трябва да заявят това на потребителите. Ако те това го заявят на потребителите си, то тогава ние ще ги накажем заради неетичното им поведение. По патентни спорове в съда винаги застава на страната на патентодържателя. Има много пари се въртят там и могат да се вземат, получат много пари от хората, които го нарушават тези закони. Първо, 35 милиона рубли взехме в съд, която миналата година
изведе ламинария с детско пюре. Те постъпиха много неосторожно за себе си, защото патента за рецептурата, при която водораслите се смесват с пюре, принадлежи на нас. И всъщност 2-3 месеца имахме патентни спорове и за 35 милиона рубли купихме допълнително оборудване, които спечелихме в съда. А сега в чата пишат, че много мрежови компании виждат нашия успех, започват да въвеждат някакви продукти с водорасли и така нататък, но още веднъж ще кажа, че това е маймунска работа. Това нещо не ражда някаква голяма идея, не ражда някаква философия, защото в нашите продукти е заложена философия, философия, която сме изградили за много години работа. А защо говорим за хомеофуд? Защото това е храна, която регулира всички нива в хомеостазата. Всички останали компании, какво продават на пазара? Таблетчици. Тук имам договори с фирми, които искат да им произведа монокомпоненти, които са на рафтовете в аптеката. Още нещо друго. Там няма никаква технология. Там няма идея, там няма философия, там няма нищо. Просто добре рекламирана среда за употреба на витамини, омега-3, витамин D и така нататък. Тоест няма никаква технология. Тоест няма никакъв живот, там няма нищо. Защото да повториш който и да е продукт, абсолютно всеки продукт от всяка компания в света, повярвайте, цялата необходима апаратура в лабораторията, в производствената база, може да се направи абсолютно всичко. Но да се прави на маймуни не бих искал, защото зад мен и зад нашите лидери вървят хора. Защо избрах този механизъм за дистрибутиране по мрежов път? Много пъти са ме питали. А отговорът е много прост, защото продукта има нужда от консултация. Ние не продаваме продукт, можем да направим витамин D, B, C и така нататък. Това няма нужда от консултация. Може да се продава през интернет, да се сложи на рафт в аптека и така нататък. А тук продукта има нужда от консултиране. И между нас винаги ще има човек, който ходи на вебинари, обучава се, получава резултати и тези резултати се показват и се разпространяват. И просто няма друг път. Тъй като тук имаме още и философия, се получава едно голямо семейство, които разбират как работи това, което имаме, как не работи, защото това количество предозиране, проблемите с черния дроб, които възникват в последствие на фармотоксикация или пък с биологично активни добавки, Ирина може би ще ви разкаже за това, това също е голям проблем. Защото хората безконтролно употребяват това, което им препоръчват нутрициолози, диетолози, дори и шарлатани, просто се попадат в режим на предозиране. Какво е това? Този режим? Включва се този механизъм на хомеостазата и възникват някакви странични ефекти. Тези странични ефекти могат да се случат не в процеса на употреба на фармацевтични препарати или добавки. Те се случват след това. Понякога се шегувам с лекарите и ги питам, къде в листовките към препаратите, добавки, лекарства, има изследване на страничните ефекти, които се случват след като препарата бъде спрян. В процеса е написано от смърт до някакви страшни думички за страничните ефекти. А страничните ефекти са нещо много просто. Това са реакциите на хомеостазата, на интоксикацията, на предозирането. Това са страничните ефекти. И никой, не знам защо, не провежда такива изследвания след като се спре това лекарство. А след това именно те се случват тогава. И всъщност, когато вие приемате тези неща и си мислите, че приемате ежедневно някои неща, например алкохол. Като пиете алкохол, да, чувствате се малко недобре. След това, ако това се случва всеки ден, когато употребявате нещо безконтролно, слагате в устата си, няма такива вещества, които не реагират с вашето тяло. Разбирате ли? Няма такива вещества. Всичко, което вие едете, пиете,
абсолютно всичко встъпва в някакви реакции. Веществата, които не встъпват в реакции, са инертни газове. Осма колонка в таблицата на Менделеева. Тези вещества, които на Менделеев, тези вещества, които ви не ги приемат, искам, освен да се занимаваме с бизнес, помагаме на голямо количество хора и това дори за мен вече не е бизнес. Отдавна не е бизнес, за мен това е философия, за мен това е идея и искам хората да бъдат здрави, максимално, които са в контакт с нашите продукти, с нашата компания. Децата ми вече вървят, двете ми деца по моите стъпки по органична химия, по биотехнологии. Тази философия обединява не само мен с вас, нашите потребители, нашите лидери, нашите хора, които предизват нашите продукти, но обединява и моето семейство в една определена посока. И това е много яко, защото това количество резултати, които ме мотивират, мене ме мотивират само резултатите, които получават продуктите, клиентите, целият си интелектуален потенциал, който Господ ми е дал, го влагам в разработването на продуктите в нашата компания. Затова без тази философия, не трябва да се прави бизнес. Не може, защото иначе ставаме шарлатани. Да изобретяваме някакви вълшебни неща, които вземат от гъби, от някъде от другаде, получаваме резултати и защото натискаме с този препарат на хомеостатото, защото продуктите, които съществуват на пазара, като фармацевтични субстанции, имат два механизма. Или потискаме, или стимулираме. Няма друго. А това е натиск. Там няма съзидание. Ние като биологичен вид, като хора, нашата цялата биохимична структура е върху храносмилане, ядене на храна, която вземаме от магазина, от градината, затова това е много важно. И да лапаме някакви хапчета, за да получим някакъв краткотраен ефект, е неразбираемо. Когато имаме този продукт, нищо друго не ни трябва. Защо да едем нещо друго, когато имаме този продукт? Това е достатъчно. Да, там единственото растение, в което се намират четирите основни метаболизма, белтъчини, въглехидрати и мазнини, там има и алгинова киселина. В нито едно растение това го няма. Така че, надявам се, всички ние сме обединени в една верига хомеостаза, така да се каже, и бих искал да се учим, да слушаме нашите експерти, за да можем да донесем до нашите клиенти тази полза, която човек взема не само когато дава парите си за нашите продукти, но и невероятната полза, и тя е несъизмерима абсолютно с парите, защото всички са се лекували или се лекуват в момента, но нали разбирате цената, която плащате. Затова историята е много простичка. Пак пишат въпроси в чата за сладките продукти, които искаме да снемем от производство. Да ви кажа още веднъж. Аз не съм казал, че всички ще бъдат премахнати. Сега в амбасадорския час ще обсъдим вкуса, който ще оставим, за да могат да го употребяват хората, но всъщност функционалното натоварване допълнително в сладките гелове просто няма. Тоест няма никакъв смисъл, освен презентационен смисъл. Просто хората са свикнали да ядат нещо сладко. Някой, ако иска да си хапне сладко, си яде нашите гелове, например. Трябва да го разбираме и за това направихме плазма и плазмакс. Две физически субстанции, едната в хидрогелова форма, другата в лиофилизирана форма. Какво е лиофилизат? Лиофилизара, когато замразяваме до минус 30 градуса, слагаме го в оборудване, където се изтегля въздуха, разредена среда на вакуум и се нагрява до 20 градуса. Водата се изпарява, защото температурата на кипене в вакуум е по-ниска, отколкото в нормални условия. И ние направихме, освен плазмата, от контейнера след 2 седмици ще излязат
лиофилизиран Вертера гел, лиофилизиран Вертера Форте, Ангио в средата на март, за да бъде удобно това. И разбира се, има ред особености, които са свързани с тези сухи форми. Първо, те абсорбират голямо количество течности, около 200 пъти, надвишавайки собственото си тегло. И сорбционната функция на лиофилизираните продукти е много по-висока от хидрогела, защото хидрогела, алгиновите киселини, които са в него, имат ионно-обменни свойства и затова много добре сорбират цезий, стронци 80-90, цезий 136, арсен и така нататък, олово и други елементи за сметка на алгиновите киселини. А за това, че има суха форма, допълнително абсорбира влага с разтворени вещества. За това е много добре за детокс и дори по-добро от продукта в базова форма. Какво още? Повишихме цените? Да. Първо, ние не само повишихме цените, но развихме и технологията. Първо. Второ место, 6 кутии, абсолютно достатъчно да употребяваме 4. От тези, които тръгват към вас, в 4 кутии ще получите целият този компот, който го има в водораслите. При това 3 технологии са съединени в една и смесени. Плазма, разбира се, топ нивото, когато човек вече е осъзнат потребител, когато чувства, аз вече чувствам, усещам продукта. Ако изям гел, ще имам един ефект, някакъв. Ако изям плазма, по съвсем друг начин ще се почувствам. Много добре тонизира. Тонизира не е продукта, а веществата, които се намират в него, които много са добре достъпни. Затова 4 кутии са ви достатъчни. Като пари няма никаква промяна реално. Ефектът, повярвайте, е същия и дори за тези пари, които сте изхарчили. По въпроса за парите, честно, решението беше тежко и технологичното решение също беше тежко. Цяла година след събитията, които започнаха през миналата година, не съм пипал цените, но по портмонето си разбирате кое струва в момента. Това, което ни разказват за инфлацията 12% сега, може би това е само при тях така, но това, което виждам аз, че ръста е от 100%. Това е, според мен, за някакви храни, някакви устройства. Всичко това е свързано и с времената от COVID-а, когато бяха нарушени логистичните вериги, заради тези глупави санкции, които сега за някого работят, за някого не работят. Бизнесите се преустройват. Тези санкции само стимулират бизнесмените да се развиват. Затова трябваше да ги повишим цените. Просто нямаше как и това е нормално. За да можем да се развиваме като екип, като компания, компанията трябва да бъде здрава. Компанията трябва да има здрава хомеостаза, здрава плазма на кръвта. Това са парите. Когато парите текат нормално, с такъв добър ефект и стигат до всички клетки на тялото на компанията, всичко е наред. Ако я скажу, что я год закрыл, чтобы вы понимали, по производству в минус 40%. Миналата година приключихме с минус 40% загуби в производството и трябваше да инвестирам моя собствен капитал, за да се задържим през тази година. За съжаление, не ми се карайте. Така се случи и така се случва. Максимално се постарахме да направим така, че за всички да бъде комфортно, да намалим количеството опаковки от 6 на 4 кутии, да допълним продукти с функционална ценност и натоварване и да се появят много нови резултати, които вие, повярвайте, ще видите. През почивните дни ще тръгне новия продукт. Акцията на Plazmax направихме, за да
употребяваме тези продукти, които ги има на складовете в непроменената технология, с непроменената технология, да могат да по 2 капсулки спокойно да си употребяват Плазмакс и да получат този невероятен продукт. Имаше въпрос по янтарната киселина, откъде идва тя. Мисля, че също трябва да отговоря и на този въпрос. Да, Ирина, да отговоря ли и на този въпрос? Да, ние не сме я добавили. Това, което е написано на продукта, много пъти съм обяснявал в Вертера гел, за лимонена киселина. Да, какви са тези допълнителни съставки? Всичко е много просто. Да започнем с глюконата. Това е сол на калция. Откъде се е появила та? Ние не го добавяме този продукт там. Ние пускаме ламинарията в тази сол, защото при реакция на алгиновата киселина с солите на калция се получават калциев алгинат. И това е необходимо, за да може после да се отвори клетката и затова всичко е много просто. Лимонената киселина, като янтарната киселина, че същността на нашата технология, освен тези ензими, които получаваме и използваме, и биотехнологията е да използваме целулоза, за да се ферментира. Това са отделни ензими, които получаваме или от растенията, или от гъби. В нашето растение от ръкообразни слагаме мая и маята почва да прави този ензим. Грубо казано, за да се образува този фермент, се слага в дрожди и условно казано гъбички, те продуцират голямо количество ензими, които хидролизират тези вещества като фуган или алгиназа, която образува алгиновата киселина и така нататък. Но преди това продължаваме да създаваме мащно-чревния тракт, защото за да се добрем до тези полизахариди, трябва да с някакъв киселен разтвор да обработваме и използваме янтарна киселина, а в базовия гел лимонена. Случва се киселина реакция и в резултат на реакцията на киселина и алкализат се поява сукцинат натрий, който има допълнителен ефект, за да можем да функционираме, да съществуваме в нашия слаб енергиен свят, защото като гледам тези, които не употребяват нашите продукти, приятели, познати, мисля, че и след това си има такива, винаги са изморени, винаги са в депресия, някаква увялост и така нататък. Но това го няма при хората, които дори вчера са били на рожден ден вчера и употребяват нашите продукти, 50 грама сутринта и организмът ти е радостен, цъфти и ти напомня, че трябва да работиш и никога да не губиш мотивация. И това е цялата история. Затова се радвам, че правим това, че правим мрежов маркетинг, защото само така можем да постигнем тези цели, които сме си поставили, защото още веднъж ще повторя, това е философия, а тя изисква разбиране, тя изисква обяснение, а всичко останало, което правим, получавайки резултати, получавайки пари от нашия бизнес, това е вторично, защото по-силна енергията е по-силна, когато имате идеи, когато притежава нашата компания в абсолютно пълен смисъл. Когато няма идеология и има само бизнес, това не е компания. Това е ходеща смърт. Или пристигаща към смъртта, защото там няма живот, там само бизнес. И рано или късно тези компании се затварят и изчезват, и което виждаме от време на време с вас периодично. Така че вие сте в правилната компания, направили сте правилния си избор. Радвам се, че сте тук. Благодарим на Анатолий Анатолиевич. Много подробно всичко разказа. Да, дори няма какво да питам. Всички въпроси, които бях планирал, дори няма да ги задам. Това беше моята цел. Продуктът ще тръгне по време на празниците.
по консистенция ще бъде различен, разбира се, но там също ме питат защо има написани противопоказания, примерно вземаме Плазмакс. Ние сме длъжни някои неща да ги пишем. На всички добавки има написани противопоказания. Затова това е закон на Руската федерация и ние го следваме, но това е просто храна. Разберете го, това е просто храна, в нея няма никакви страшни неща. Това е просто храна с много добра биодостъпност, затова не се притеснявайте. Ние не правим някакви високо концентрирани токсични вещества, а повярвайте, ако имате някакъв проблем веднага, това е може би ако имате някакъв проблем, ако се изринете, това ако имате някакви проблеми с йода, но на практика не съм виждал такива случаи, но структурата на йода е различна. Дори ако имате алергия, трябва да се разбере върху какъв йод, дали органичен, дали е с захар, дали е с аминокиселина, калиев йодид, който ще натовари само черен ядро, без да бъде ефективен. Там може да имате някакви проблеми. Така че това е. Ако имате други въпроси. Въпросов, я так понимаю, нет. Можно ли сразу применять новичку новые продукты? Може ли нов човек веднага да приема новия продукт? Да, разбира се, че може. Всяко едно тяло, да направим една аналогия с спортистите, тези, които спортуват, ще ме разберат, те идват в залата, примерно 50 кг и решава да се напомпи. Какво правят някои треньори? Да, сега с теб ще правим силови упражнения, ще купим някакви препарати, някакви протеини, които всъщност не са протеини, това е смес от аминокиселини и когато четем за протеините, не знам какъв друг протеин, такъв протеин, това не са молекули белтъци, това не е от месо, а се синтезира от микроорганизми и после когато имате аминокиселен профил и те ви се създават, ви казват, че това е говежди протеин, но работата е там, че когато човек започва да тренира, тялото му не е готово, а тази биохимия да се насочи за усвояване на този белтък, за усвояване на някакви витамини, за увеличаване на мускулната маса и така нататък. Затова тялото трябва да се подготви поне половин година, за да може в принцип метаболизма да се включи и да започне да расте. С Vertera-гел, защо се започва с началните продукти, защото тялото трябва по някакъв начин да се подготви, за да може да приема тези продукти, които пред вас се виждат сега. Плазма. Защо казвам, че аз чувствам вече по това, което ям на ниво физика, влиянието на продукта. Преди вебинара 90 грама изядох плазма, също е готов. И има такъв ефект, усеща се. За това може да започнете и с плазма, но по примера на този спортист, тялото трябва да е готово за прием. Ако тялото ви не е готово, то всъщност, извинете, но в тоалетната да го изхвърляте безсмислено, няма смисъл. Спокойно да си направим едно почистване с базов гел, всичко да го изхвърлим, да пренастроим процеса, да включим щитовидната жлеза, да включим хормоналната система, да включим имунния отговор, защото нашия продукт работи за това или заради това, просто да не преминаваме към веществология, защото организмът ни откликва на компонентите, които ги има в нашите продукти. И когато консултирам хората, винаги казвам, когато започвате да едете продукта, давайте просто да се наблюдаваме тялото, какво се случва с него по време на прием на продукта. Да наблюдаваме, не да мислим, както примерно
а у него идва нормализуется проблема суставов един или сердца. с Мы никогда не знаем, как надорно тегло, му организм се будет оправят расти, примерно потому ставните что тот проблеми. интеллект, Не который знаем находится в как гомеостазе, он вам не ще подвластен. ремонтира И организма и вот продукта, когда защото наступает волшебное время, а, когда вы спите, и вот вы интелектът ви е думаете, вот, неподвластен. ну И когато наконец-то эта скотина а, уснула, может, я могу сейчас спокойно поработать. Понимаете? И он начинает работать. когато Во седнете время да сна. спите, организма си казва, Желательно най-накрая спать. той заспа и аз започвам Очень да хорошо, работя. желательно Защо вообще казваме, че е после добре 6. да се Потому спи что добре в в этот пълен мрак, момент защото в работает този ваша момент система. работи Потому вашата что в система. процессе дневного Защото в бодрствования вы ее процес на напрягаете. И вас през надо деня вие восстановить. натоварвате тази И все система, тя трябва да се поломки в възстанови организме и происходят всички прежде всего, повреди в потому что организма человек се не спит. случват, защото човек не спи. Потом не пьет, и вот После только в не третий пие формат вода и вече трето е Мгм. защото не се храни добре. и не ест, да. Ну так как, опять же, Или знаете, изобщо даже не се мало храни. здесь людей, например, Много находятся, малко могут себе хора имат создать, там, тук, я называю, биохимический стол, да, които зайти в могат да магазин, си вот, направят набрать там белков, жиров, углеводов, где-то хапнуть биохимично нуклеиновую хранене, кислоту, да все си, еще получить с витаминами, все это да, да собрать, си он да купят застрелится. Понимаете, всякакви мы для этого и вещества, работаем. Не надо витамини, употреблять. минерали и всичко Вот все друго. есть, все, Просто просто не там трябва да го правите. При кушали нас себе го има мяско там, всичко или това. рыбку, Ако днес си лопнули плазму хапнете 90 грамм, все. месце, Будьте рибка, уверены, 90 у грама вас плазма, биохимический просто стол бъдете сигурен, собран че в соответствии вашим имате нормам. Все будет отлично. биохимичен набор, Поэтому тут как хотите, так какъвто начинайте трябва. с плазмы, там, с Затова, Промакса, както искате, с така чего започвайте. С угодно. плазма, с С Промакс, чего угодно. с каквото Будет и да е. работать Всичко ще нормально. работи, Но весь но эффект, весь кайф, целият конечно, ефект, почувствуете, разбира се, ще се когда почувства, вы будете уже понимать и когато чувствовать вече продукт. разбирате и Понимаете, когато когда усещате он продукта, станет вам родным. когато Поэтому ви стане классика, и потом свой роден. потихонечку Затова подтягивайтесь класика и на след това более полека към серьезные технологические показания. по-сериозните Это раз, во-вторых, там технологични есть продукти еще, първо, а понимаете, второ показания, например, има вот такива проблема там с показания иммунной с системой, каждый имунната второй, то есть система. проблема Всеки втори има такъв проблем. постконечная, пост этих Постковидни прививочная, там, куча проблеми, отработка проблеми осложнений, след да, и так вакцинации далее, и так и далее. То така есть нататък. тут уже нужна, уже И топливо тук нужно сразу, веднага ни трябва гориво, обязательно. Потому задължително, что, ну, к сожалению, очень много. защото има Потому много что усложнения. там многие, кто Много потерял хора, своих които знакомых за последние годы, загубиха да, близките особенно си, после ковида. особено през Вот. последната година след Многие. У COVID. меня тоже несколько человек ушло, Аз причем също в загубих нашем возрасте, няколко 20, човека, 45 лет. при това Вот. Это будет почти хора от продолжаться. моята възраст. Надо Това ще се обязательно продължава, заботиться о затова себе и задължително трябва да обязательно, си грижим за себе си. все необходимое Всичко, биохимические моменты с кровью продукт делает. всичко Поверьте, това, което е несмотря по на биохимията на кръвта, нашия продукт го прави. и вообще, в принципе, клетки, которые используются И для там, различных биохимических клетките, реакций, които се използват за различни там, биохимични где реакции в находится организма, углевод, там, където се все намират углеводы есть вот в въглехидратите, монозахара, такие как те се намират в ксилоза, монозахаридите, аллюлоза, вся като она есть, она вся в раноза, ланоза. Поэтому также вот много мы говорим о микробиоцинозе. Когато говорим също и за микробиоцинозата и микробиотата на червата, Жрачки для них в в плазмата има много от тези неща, които те могат да използват. И на втория, третия ден, втората, трета седмица, след като почнете да употребявате плазма, ще го усетите. В базовия гел е сложно, защото там молекулата е голяма, не е хидролизирана, но тъй като го смесихме с плазма, тези базови продукти също ще започнат от самия старт да работят добре. Так, Ирина, спросите у Анатолия Анатольевича. Ирина, питайте Анатолий Анатольевич, може ли да се получи описание на последния патент? А защо ви е описанието на този последния патент? Защо ви? Той беше издаден. Сега ще получим и хартията. Влезте в ФИПС и гледайте, всичко ще го има там като информация. Но трябва да разберете, че патент е такава история, която не разкрива нещата, които правим. Там ще намерите нещата, за които ви разказах. Това е хидролиза, просто описан е самият патент. И всичко, и това е всичко. Итак, ну что, ой, Ирина, вы меня простите, вместо 15 минут у нас это заняло... Ирина, вместо 15 минути не отне 50. Спасибо огромное. Да. Ну, это очень ценно, потому что... когда мы Благодаря ви много, пожелаем това е много ценно. такого Кога ще ви интервью? хванем друг път за такова интервю, Для такого, для широкого... за такава широка Почти 1000 аудитория. человек сегодня нас Почти слушает. 1000 души ви слушат. Да? Ой, хорошо, хорошо. Мгм. Так, ладно, ребята, я тогда Така, пошел добре. пинать. Аз отивам да... Отправки нам. Отивам да Склад пинать пойду. Вот, у меня Да-да. еще работя в склада да получается, изпращаме поэтому, чтобы продуктите. вам
за да изпратим всичко до края на празниците. На всички здраве, мир, добро и не се предавайте. Всичко ще бъде прекрасно. Спасибо огромное. Так, ну что, Така, друзья, поехали изучать новый продукт. да започваме с Который Антон только что изучаването на новия продукт, анонсировал. който Анатолий Анатолович ни анонсира. Где у нас слайды? Къде са ни слайдовете? У меня слайды не ставятся. Можно мне слайды поставить? Мгм. Нямаме ги слайдовете. Итак, Така, я постараюсь сейчас ще се вжаться, опитам но да все основное вам уже сказал да Анатолий се Анатольевич. вместя във времето. Я Анатолий сейчас Анатолович ви немножечко разказа просто много подразшифрую неща. некоторые моменты, Просто по ще которым ви сегодня были разшифровам вопросы в някои чате, чтобы вы не неща отвечать на каждый и по вопрос, да, въпросите, сейчас които я бяха в чата, да не собственно отговаряме поясню. на всеки Итак, въпрос. Чуйте го в мировой рынок морских водорослей, презентацията. он Световният очень пазар на морски обширен. водорасли е И в много 2019 обширен. году А през он 19-та насчитывал година 5,9 миллиардов той долларов. То наброяваше есть это огромные, 5,9 да, милиарда долара. огромные капиталы, Това са которые огромни капитали, продолжают които вкладываться в продължават этот да се рынок. влагат в Где този он пазар, применяется? къде се Это пищевая прилагат. промышленность. Това е Для хранителната вегетарианцев промишленост источник за белка, вегетаранците като източник источник на веганского белка, жиров, липидов. вегански белтък, Это загустители, белтък, это гелеобразователи, гелообразуващи очень много сгъстители. лекарств вырабатывается, Много как вы сказали, лекарства да, из се разных изработват полисахаридов, от отдельные различни лекарства по полизахариди. отдельной стоимости. И поверьте, По они могут быть различни очень дорогие лекарства и с очень различна качественно стойност. Те са направленные. много скъпи и В са пищевой с промышленности, в конкретна животноводстве, в качестве целенасоченост. корма для животных, Като храна за есть животни, ферменты, защото которые имат нужны. тези В ензими растениеводстве в качестве в удобрений. растениевъдството Земля уже тоже като сегодня, тор, к сожалению, истощена, ее защото тоже земята надо също е удобрять. изтощена и трябва да Удобрения тоже се прекрасно используют. То есть очень наторява. широкая Тоест много поле деятельности для широка водорослей. употреба И в вебинаре на фокус водораслите. на Вебинар е самые фокус ценные на водоросли, най-ценните которые сегодня водорасли, могут быть для които могат человека. да бъдат Они за съедобны, у човека. них оптимальный Те состав, стават за и им ядене, имат много, это неисчерпаемый ресурс. максимално Но богат у нас състав. есть Това е неизчерпаем те ресурс. регионы, где они И имаме с максимальной такива пользой, потому что региони, където там имат состав максимални другой, там ползи, защото 24 съставът им на е друг. 7 24 на фотосинтез, потому 7 что се случва потому фотосинтеза, что лето, да, потому защото что е белые лято, ночи, защото има и бели фотосинтез на нощи свету происходит, а, поэтому высокая концентрация и всего того, что висока концентрация на внутри това, клетки. което се съдържа Это вътре в основа клетката. продукции Това е Вертера. основа на Если продукция мы на посмотрим с Вертера. вами состав, А ако видим если мы състава, посмотрим с вами, что входит в водоросли, какво в влиза във ламинарий водораслите в фокус, то мы ламинария в увидим, что фокус, это ще видим, че действительно това е вся наистина таблица Менделеева, цялата перечисленные все таблица на Менделеев, белки, углеводы, всички нуклеиды, белтъчини, кислоты. То въглехидрати, есть это мазнини, сегодня все то, что алгинови необходимо киселини, нашему аминокиселини, телу, нашему всичко, телу което е для необходимо на нашето выстраивания тяло за биохимических процессов, для изграждане построения, на, для на обновления, биохимията, за для обновяване, за размножения, прежде изграждането, за всего, размножаване, для всех за процессов, всички которые процеси, происходят в които се нашем случват в теле. Это нашето идеальный тяло. состав, это Това е идеальные идеален състав, компоненты, идеални которые у нас компоненти, които да, мы можем получить. можем да И, получим. конечно же, сегодня И в мире разбира се, ведется днес огромная в научная света работа. Вот се Антон точно провеждат поспорничал сказать, я все-таки много хочу научни убедиться. работи. Анатолий Анатольевич Итак, беше ведется скромен, не огромная каза, работа но по се води изучению, огромна много работа за статей, изучаване, много работ много по изучению статии, свойств научни полисахаридов работи водорослей, за по изучению свойствата на свойств фукоиданов, полизахаридите, на ламинаранов фукоиданите, отдельно. ламинараните И эти отделно. все И научные всички тези исследования, научни они висят в изследвания воздухе, потому что са нет в инвестора, въздуха, который защото бы няма взял, инвеститор, който взял на да производство и го вземе това в построил и производство, вывел да продукт произведе, готовый. направи производство Сколько и да таких издаде научных такъв продукт. работ, которые Колко летают, такива висят и научни не могут продукти са найти във своей въздуха, реализации, просто хотя они там гениальные. защото нямат, В нашем случае нам с не вами са повезло приложени още. безумно, А в нашия потому случай что у нас есть ни провървя, научные работы защото имаме последнего научни этого века, работи, да, пред этого това от периода, последния вообще этого век, тысячелетия, я бы от сказала. това У нас есть хилядолетие, производство, имаме есть производство, инвестиции, имаме которые могут в это инвестиции, быть вложены. които могат да бъдат Есть вложени в сеть това. дистрибьюторов, Имаме которые это мрежа все от дистрибутори, распространяют които уже прям разпространяват всичко готовый това. замкнутый цикл Имаме затворен для этой цикъл новейшей за тази технологии, для най-нова этого технология, новейшего продукта. за И это този все най-нов стоит продукт. прямо И на всичко острие това науки, потому что е все эти работы, они на прямо вот острието сейчас на науката, идут. И защото мы прямо всичко се сейчас води уже этот сега, всичко продукт това се прави, берем и а ние сега получаем този на продукт го путевку прямо с вземаме производства, и уже го сегодня выгружаем. вземаме и той Да? тръгва С вече чем мы към нас. работаем. Разбирате ли с какво Поэтому, работим? конечно, это И наше разбира се, огромное това е наше преимущество, огромно огромное отличие от преимущество, вообще нашата любых голямо отличие от Итак, хората, които исследования искат да ни показали, повторят. зачем Така, вообще изследванията расщепляются дальше, показват чтобы у нас были защо какие-то отдельные продължаваме планы, да зачем нам дальше разграждаме, стремиться. защо Есть как бы продължаваме да исследования разграждаме. показали, что Изследванията показват, активность че активността отрицательно на коррелирует с молекулярной отрицателно массой корелира с углеводородов. Что это значит молекулната на маса на простом языке? олигозахаридите. Ще Это го значит, преведа что на чем меньше разбираем език. молекула Колкото по-малка е полисахарида, молекулата тем на она более активна. полизахаридите, И вот е мы с вами знаем по-активна. свойства Знаем альгинатов, свойствата на знаем с вами алгинатите, свойства фукоиданов, свойствата на ламинаранов. фукоиданите, Что это ламинараните. Това полисахариды? са А полизахариди. если они А ако олигосахариды, те са то они вообще олигозахариди, активнее те
са още на том же по-активни самом като поприще, работа, на на котором същото они това работают, поприще, на в което том же самом работят, направлении,
в котором они работают и дают същото това потрясающие направление и результаты. дават потрясаващи Поэтому, резултати. конечно же, Затова компания, конечно, Анатолий компанията Анатольевич в и своих Анатолий работах, Анатолич в да, и неговите наука, работи она и идет в этом науката върви направлении. в Она делает тази из посока. полисахаридов, делает От олигосахариды, полизахаридите прави потому что они более олигозахариди, защото те активны в са своем по-активни в направлении. Да, и своята какие же насоченост. действия? Какви са Научно действията? доказано и Научно клинически доказани подтверждено, клинически са что потвърдени, это иммуномодулирующее че действие, имаме что это имуномодулиращо действие, противоопухолевое действие, противотуморно что это действие, пребиотическое действие, пробиотично что это действие, противовирусное действие, противовирусно, противовоспалительное, противовъзпалително, антидиабетическое, антикоагулянтное. антидиабетно и Но антикоагулантно смотрите, действие. все эти Но вижте, всички полисахариды, тези они все работают в полизахариди разных работят в направлениях. различни Кто-то насоки. более силен в Някои са по-силни антикоагулянтном, кто-то более като силен в антикоагулант, противовирусном, други като кто-то более противовирусни, силен в а трети противомикробном. като И противомикробни. поэтому собранные в одном Но продукте, събрани в един они продукт получается, что наш се продукт получава така, че нашият широчайшего продукт спектра е действия. То есть с мы много широк спектър в на одном действие. продукте мы не В стали един выделять продукт какие-то не отдельные сме полисахариды для отделили конкретного отделни какого-то полизахариди за конкретного някакъв направления. Мы взяли някакъв просто конкретен проблем или продукт, направление, цельный после продукт, взехме и цялостен продукт получили и продукт широкого получихме спектра продукт действия, с широк который спектър на подходит, и уже действие, който организм, он сам подхожда начинает, и сам организмът начинает сам понимать, да, куда започва ему да надо разбира послать къде гомеостаз для трябва того, да чтобы решить изпрати проблему своя посланник, гомеостаза. за да реши Возможности ферментативного гидролиза, то есть проблемите. последняя самая Възможности часть на гидролиза, это ферментативный ферментативната гидролиз, то, о чем хидролиза, говорил Анатолий това за Анатольевич, което говореше Анатолий когда уже Анатолевич, расщепление когато идет разграждането с се помощью случва белков, благодарение когда на с помощью гъбички, бактерий и так бактерии и далее. така Да, нататък. и полученный И продукт с помощью полученият ферментативного продукт гидролиза, с помощта те на самые полисахариды, ензимна в сравнении с хидролиза, другими по видами сравнение с гидролиза, они более други активные, да, потому что хидролизи они са меньше по-активни, молекулярная масса. защото имат по-малка Они молекулна маса, более экологически чистые, да, они по-екологично более чисти органические, са, то есть это стопроцентная по-органични, органика. 100% И органични применение технологий и ферментативного гидролиза употребата на тази позволило создать технология нам ни водоросли позволи да двухкоркового създадем поколения, которые мы хранене от назвали водорасли от ново гомеофуд. поколение, Тоже което наше слово, нарекохме это наш термин, хомеофудове. Това запатентован, у нас също е все наша дума, в също эфире. с патент. Вот это действительно И хомеофуд, то действително есть това е продукция питания, хомеофуд, еда, това е которая храна, оказывает която воздействие на все оказва звенья въздействие върху гомеостаза. всички Да, звена на где-то хомеостазата, иммуномодулирующий, някъде где-то имуномодулиращо, кроворазжижающий, някъде где-то противовирусный, кръворазреждащо, где-то някъде противовирусно, противовоспалительный. някъде То есть это все противовъзпалително. звенья разные Всички цепочки тези звена гомеостаза от тази приводят верига на воедино, хомеостазата се как бы, да, привеждат к в общему знаменателю, что называется. Что един, такое един, гомеофуд? един Это вы знаменател. здоровы, то А есть у какво вас е ваши хомеофуд? показатели Че вие сте здоровья здрави, все вашите как бы в здравни пределах нормы. показатели са в Они все в норма, пределах всички константы. са 36,6, константа, 120 на 70, 36,6 120 на 70, температура, 120 на 67 80, ударов. То есть это вот показатели гомеостаза. Когда кръвно, това са впоследствии параметры показателите на в норме, хомеостазата. Когато то всички тези показатели у са вас в все в норма, порядке, да, у всичко вас при такой вас е дзен в наред организме. Как и только имате какие-то такъв дзен начинают в параметры, организма. которые мы Когато знаем, да, что они постоянные, параметрите начинают меняться, значит, постоянно ти вам нужно започват да что-то не се так. променят, Да, то и това е камбанка, която мы ни казва, начинаем че искать нещо се какие-то има някаква промяна. Започваме какие-то да инструменты для търсим того, някакви чтобы это опять инструменти, за привести да к можем да балансу, то приведем есть это всичко все опять отново в баланс. пришло к состоянию баланса. Это есть гомеостаз. И Да? това е Надо дать хомеостазата. организму Трябва да нужные дадем на вещества, организма нужните да, вещества и он сам справится с и этой задачей, той он сам ще сам се победит. справи с тези Надо задачи. снимать симптомы, Не не надо трябва да температуру отнемаме понижать, симптомите, да, да не понижаваме надо температурата, принимать да вземаме какие-то някакви лекарства, которые будут лекарства, эти цифры приводить к които норме. ще доведат Этого не тези надо цифри до делать. норма. Не Организм трябва да го сам правим. будет Организмът чувствовать, сам что предоставить то, что он ще сделает, се и справи тогда и гомеостаз сам придет тогава к нужным хомеостазата сама показателям. ще Итак, направи така, плазма. че да Да, постигне плазма– нужните это показатели. И гомеофуд така нового плазма, поколения, это гомеофуд последнего самого, как бы, да, последней хомеофуд от ново технологии. поколение с последна Будьте технология. здоровы, будьте в тонусе, будьте в Бъдете центре здрави, внимания. бъдете в Первая тонус, система бъдете питания в для центъра на поддержки вниманието. гомеостаза. Първата система за хранене за поддържане на Да. хомеостазата. Итак, смотрите, ферментированный И гель из така, морских водорослей ферментирал гел от создан кафеви для морски водорасли, поддержания създаден за оптимальной поддържане на работы оптималната работа сразу на всех систем всички организма. системи на организма. Это чистая гиалоплазма Чиста морских хиалоплазма от морски водорослей водорасли и более сотни и полезных повече от компонентов, 100 которые полезни входят елемента, които в влизат в лиофилизированной форме. него, в Плазмакс леофилизирана – это форма. сухая, как бы, да, Плазмакс сухая е форма. Сегодня сухата про эту форма. технологию вам было очень Днес подробно за тази рассказано технология подробно Анатолий ви разказа Анатольевич. Анатолий Да, Анатольевич. это первая система, таких Първата продуктов система нет, от это действительно уникально. Я такива не зря продукти, это това слово наистина е изобрела. уникално. Действительно, единственная в мире Единствената продукция, которая сегодня единствените для продукти этого в может света, использоваться. които могат да бъдат Первая в мире използвани система за това. питания для Първата система за поддержания хранене за общего поддържане гомеостаза на организма. цялостната хомеостаза на Поэтому, друзья, организма. выбирайте удобный формат. Затова Какой вам изберете нужен? удобният Потому формат что за вас, действительно они оба хороши, защото они и оба двата са удобны, они добри, оба
удобни
работают как бы в нужном работят в направлении, нужната кому-то посока. угодно вот это, На да, някой потому е что это по-удобно влажная това, среда, защото это това е когда влажна среда, уже есть тут влага, и когато есть одно действие. имаме Высушенная форма, она определено дольше высыхает действие, а времени. изсушената Вместе с водой те форма, олигорастворенные в воде какие-то освен токсические влагата, вещества в изсмуква и кишечнике някакви и токсични более вещества от выраженный червата и детоксикационный има процесс. по-изразен Поэтому детокс ефект. кому-то под задачу Затова, нужно ако някой има такава разные формы, вы задача, их можете свободно може выбирать. да избира между двете Перспективы форми. этого продукта, они, конечно, Перспективите грандиозные, да, на потому что в продукта са основе, огромни, защото в основата в основе на создания воздействия продукта създаването на плазма въздействието на Homeofood это плазма Homeofood избирательное е действие различных избирателното полисахаридов действие животных на водорослей различните на определенные полизахариди системы от организма. Я уже морски об этом водорасли върху говорила. различни То есть системи на очень организма. много разных Много полисахаридов в различни ламинарии, их очень много. полисахариди има в Да, и ламинарията, они те все са много. объединены в один продукт Всички са и обединени в един избирательно продукт воздействуют и каждый на избирателно свою, въздействат каждый на всеки своем участке в фронта работает. своята Продукт, област. технология нового поколения для Технология от ново максимальной поколение за пользы. максимални Например, давайте сейчас ползи. просто разберем несколько. Да Альгиновую разгледаме кислоту, ламинараны, фукоиданы. Что они алгиновата киселина, делают, чтобы вы ламинараните и понимали, фукоиданти, какво правят, за да насколько разбирате они работают в разных доколко работят в направлениях, но насколько они хороши различни каждый в посоки своем и направлении. доколко са Например, альгиновая кислота. Мы знаем, добри что это мощный всеки сорбент, сам по что себе это си. Това е мощен сорбент, ионообменный механизм, что это связывание выведения, которые свързано могут с тяжелых извеждането на металлов, там токсични каких-то, групи, да, тежки метали, радионуклидов и так далее. радионуклиди и така нататък. Антибактериальное действие. Там есть Антибактериално свой действие. спектр Има бактерий, си на своя которые спектър от действует альгиновая кислота, и действия, олигосахариды, които альгинаты, въздействат. конкретный свой спектр, на который другие не действуют, а этот работает. Да, есть антиоксидантное, очень Има мощное, кстати, антиоксидантное воздействие, антиоксидантно гораздо мощнее, въздействие, което чем у е много фукоиданов, по-мощно, например, да, и отколкото при поэтому фукоиданите. как антиоксиданты, И затова като олигосахариды, антиоксиданти, альгинаты, они очень-очень, олигозахаридите, когда на первом месте стоят. Поэтому продукт антиоксидант благодаря вот этим олигосахаридам. продуктът е антиоксидант благодарение на тези олигозахариди. Имуномодулиращо, противотуморно и Тоже выраженное и противодиабетно тоже в действие, своих също направлениях и силно по своим изразено механизмам и работает. със свои механизми на работа. Подробнее об альгинатах. По-подробно за Олигосахариды алгинатите. альгинатов это Олигозахаридите от обеспечивают алгинатите осигуряват антиоксидантный эффект антиоксидантен круче, ефект, чем витамин С. Да, и круче, по-силен чем от витамин С фукоиданы. и по-силен от този на Нетоксичны в фукоидан. высоких Не концентрациях. са Это очень токсични в важно, високи друзья, потому что концентрации. Много важно, продукт для постоянного защото употребления, продуктът поэтому се можем употребява смело постоянно и употреблять, можем действительно смело да го время, употребяваме нет дълго никакого време. токсического Няма воздействия, никакво токсично концентрации, въздействие и как бы, да, при решении каких-то и терапевтических задач при разрешаване на мы не някакви опасаемся проблеми побочных не эффектов, се которые есть не страхуваме, что иное, как превышение токсической концентрации. защото няма да имаме тази токсична концентрация. Нарушают биопленки 19 штаммов бактерий. Разрушават Кишечная биофилмите на палочка, 19 например, что щама такое? бактерии, Золотистый стафилококк, сальмонеллез, стомашни, снимают това са межмолекулярные коли, связи в слизи, да, стафилококи, полумуковисцидоз. понижават Надо отхаркивающий эффект получить. Это, конечно же, вот междумолекулните връзки в вместе лигавицата, с азитромицином, заедно например, с воздействуют азитромицин, на например, уже въздействат резистентные формы върху бактерий. У нас сегодня резистентна форма после на ковида бактерии. очень След многие COVID люди получили сега много хора резистентную получават микрофлору, потому резистентна что много подбирали микрофлора, защото антибиотиков. са Да, приемали так много вот, антибиотици совместно с и азитромицином заедно на с эти резистентные азитромицин микрофлоры воздействует се въздейства върху тази как микрофлора като противомикробное действие, ну, действие оказывает. противомикробно действие. Совместно с флуконазалом Съвместно с разрушают флуконазала бронхополукровые. разрушават То есть, понимаете, совместно с гъбичните лекарством филми, возникает заедно с другой вопрос. лекарствата. Можно ли совместно с лекарством Има сделать это въпрос даже дали нужно, може с потому лекарства, что може лекарство дори е само нужно, по себе защото уже быть лекарство само по себе к нему си резистентно, да, може да уже бъде в ответ. А резистентно, при добавлении а при полисахаридов, добавяне на олигосахаридов будет полизахариди эффект и адекватный. олигозахариди ще има добър При отговор. пероральном приеме, При через перорален рот, да, прием когда принимаем с едой, это у нас еда, это у нас пероральный прием, ингибирует, то есть се снижают инхибира выработку иммуноглобулина Е. Кто немножко в имуноглобулин курсе, да, там който е нутрициологи запознат знают, с что това, иммуноглобулин Е нутрициолозите это знаят, че имуноглобулин аллергическая, да, как бы, е аллергические реакции, предизвиква обладает алергични противоопухолевым реакции, действием. има противотуморно действие. И, например, дальше олигосахариды, След ламинаран това и олигозахаридите другой ламинеран и олигосахарид, неговите ламинаран, олигозахариди, следващият то же самое, полизахарид стимулирует ламинеран също уже немножко в стимулира другом вродения направлении имунитет, в друго работает. направление Стимулирует работи, врожденный иммунитет, имеет противоопухолевое действие, притежава повышает устойчивость противотуморни к действия, инфекции, повишава способствует устойчивостта към заживлению инфекции, ран, способства за усиливает иммунный заздравяване ответ. на раните И и более усилва имунния подробно, отговор. это золотистый стафилококк опять. Это, Това са отново например, този различные там стафилококус кластридии, ауреус, кишечная различни палочка, сальмонелла. Причем кластридии, ламинарана, салмонела, то есть 100% ламинарана ее убирает. 100% премахва Понимаете, да? То есть салмонелата стопроцентное воздействие ламинарана. Он входит вот в и цельный продукт. влиза в този цялостен Способствует продукт. ингибированию Способства за колоний раковых инхибирането на клеток, колони от рак ракови толстой клетки, кишки,
рак на дебелото черво, тъканен лимфом, меланом. Ламинарона работи с тези видове рак. С други видове рак работят други полизахариди. Не знаем какъв рак имаме в организма, ако го има, но правим профилактика, приемайки продукти, които дори на клетъчно или на някакво предклетъчно ниво започват да работят и да инхибират тези процеси, като ги понижава. И разбира се, гвоздият на програмата, това е фукуидана, сулфатираните групи, които предават особени свойства противовирусни, противотуморни и разбира се, разреждащи кръвта. Това е фукуидана, който се състои от елфукоза, 80% в фукуидана е елфукозата. Това е рядък монозахарид от нашия имунитет, който работи в различни направления и е получен в свободен вид. Фукоза в свободно състояние има само в майчината кърма, никъде другаде няма. Винаги е в някаква връзка на друго място, където се намира. Чисто е само в майчиното мляко и тя не може да бъде свободна. Тя може да бъде вградена в антитела, в мембраната на клетката, познава свой чужд, има много функции и когато влиза в свободен вид, организмът знае къде да я вгради. И част от клетъчната структура на фукуидана, това е сулфатиран полизахарид. Говорим за елфукозата. Не се произвежда в промишлен начин и на основата на фукоза не съществуват нито добавки, нито лекарства. Никъде няма да намерите свободна фукоза никъде. Галактоза по същия начин при ензимна хидролиза се отцепва. Също прекрасен монозахарид, който е пребиотик за нашата микрофлора, киселомлечна микрофлора. И тези краткосоверижни съединения, които и ги имаме в свободен вид, именно за пребиотичен ефект. Фукуиданът е много разнообразен, има къси молекули, по-дълги молекули, различното тегло определя различния ефект на този полизахарид. За това са направени такива стандартни отрязъци от молекулата, които ясно се знае в какво направление работят, равномерни и се знае как работят. Има противотуморно действие, антибактериално действие, антивирусно, антикоагулантно действие, имуномодулиращо, противовъзпалително и противодиабетно действие. Много широк спектър на прилагането на фукуиданите. На базата на фукуидан са направени над 100 вида лекарства. Най-популярният полизахарид, с който работи фармацевтиката, срещу рак много лекарства, противовирусни лекарства. Затова в нашия случай всичко това е в състава на един цялостен продукт и всички тези действия са в един продукт. По-подробно за фукуидана, състои от фукоза на 84%, това са някакви връзки. Вижте какво прави. Понижава понижава жизнеността, диференциацията на раковите клетки, ръста на раковите клетки, растежа при онкологични процеси, рак на стомаха, на черния дроб, на шийката на матката, на млечната жлеза, на белите дробове, способства за блокирането на метастазирането, предизвиква апоптоза на раковите клетки, противовирусно действие, действа върху вируси, ако другите действат повече на бактерии, стафилококи, стрептококи, тези вече действат върху вируси, ХИВ, вирус херпес, дори чума, почешка чума, може би, противодиабетно действие.
Я думаю, что тоже будет Написал го понятно. заради Улучшает лекарите работу този бета-клеток, слайд, но мисля, че е ясно. Подобрява снижает, работата на вернее, повышает бета-клетките, секрецию повишава инсулина, секрецията на инсулин, инхибирует 3 фермента, инхибират три которые ензима, расщепляют които разграждат крахмал, то есть крахмал нещесте. не расщепляется, а значит глюкоза свободная А това там означава, лишняя не че появляется. няма да Восстанавливает се появи повреждения излишна слизистой глюкоза. оболочки желудка, вызванной Възстановява приемом по аспирина. повредата Стоит людей на очень много, потому лигавицата, что очень многие която се пользуются предизвикана от спираль-нестероидные аспирин. противовоспалители, Много хора которые прямо поражают използват слизистую желудочно-кишечного стероиди, тракта, желудка. които се И вот отразяват на фукоидан стомашно-черевния тракт, и обладает фукоидана има способностью восстанавливать слизистую желудка после поражения способността да нестероидными възстановява противовоспалительными. стомашно-черевния тракт. Ну, этот слайд, наверное, мы пробежим. И, конечно же, И разбира используется в се, индустрии красоты, потому что използва се действие, в которое индустрията он на красотата, оказывает, защото действието, което той обеспечивает оказва, шикарный косметический осигурява эффект. невероятен козметичен Используется в ефект том числе и как се косметическое използва средство. И наш продукт плазма, он у нас сертифицирован не как сертифициране и продукт, като и как храна, и косметическое като средство. козметично средство. Полисахариды бурых водорослей Полизахаридите от морски поглощают и водорасли удерживают поглъщат и влагу задържат влагата даже выше, чем гиалуроновая повече от кислота. То есть хилуроновата такие киселина. исследования Такива проведены. изследвания вече То са есть мы все проведени гонимся за и гиалуроновой кислотой, да, там ее всички везде искаме навсякъде да слагаме хилуронова едим и так киселина, далее. ядем, а Фукоидан еще больше фукоиданът поглощает още воду, чем по-добре гиалуроновая поглъща кислота. вода от И мы уже знаем, что фукоидан обладает хилуронова антиоксидантным, киселина. да, это мощное Фукоидана антиоксидантное има антиоксидантно воздействие. въздействие. И мощное антиоксидантное воздействие. И фукоидан И способен фукоиданът е способен да инхибира галогеназа, еластаза и тирозиназа. То есть это ферменты, Това которые са ензими, разрушают които коллаген, которые разрушават разрушают эластин. колагена и Это еластина. ферменты, Това са ензими, които которые сегодня как днес бы являются нашими вестниками старости, скажем так. са Да? предвестници на нашата старост. Те разрушават колагена, еластина и разрушават съединителната тъкан. А фукоидана понижава въздействието на тези ензими. Фукоидан е индустрията на красотата. Това е природен липолитик. Открито е, че фукоидана, произведен от фукус, мехурчест фукус, препятства натрупването на мазнини. Това е бялата масна тъкан и адипоцити, и увеличава, понижава поглъщането на глюкоза от тези клетки. Тези, които искат да отслабнат, които искат да влиза по-малко глюкоза в тях, фукоиданът именно работи в това направление. Плазма е 100% природен състав. Това е ферментирал гел от морски водорасли, който има мощен ефект и осезаем резултат. Ще бъдем в тонус. За това всички продукти, които са показани на етикета, участват в тези процеси. Вие имате ли лимонна киселина, глюконат от калций, такива неприятни вещества. Това са просто следи, защото е невъзможно да се отдели това от технологията, която се използва, затова всичко се показва, ние сме честни, прозрачни, но това не са тези количества, на които трябва да обръщаме внимание, просто минимални. Сукцинатите са полезни и те също присъстват в нормални количества. Ето го и нашия президент. Разликата е 6 години. Аз виждам, че това е резултат от приема. Той приема нашите продукти, започвайки от най-първите технологии, от 1.0, 2.0, сега 3.0, приема ги в тези количества, които може да си ги позволи, и затова той за нас е еталон за работа на продукта и като ходещ резултат, като ходеща реклама, как може да изглеждате за годините си, използвайки редовно продуктите и какво ниво енергия трябва да имате, за да водите такава научна работа, производство и да водите обществена дейност и така нататък. За това сега ще поговорим за дози, какви форми имаме, за да разбирате
как трябва да препоръчваме продукти. Имаме две форми, Plasma гел, Plasma Food и Plasmax. Това е сухата форма, лиофилизирана форма. 4 капсули Plasmax съответстват на едно пакетче Food. Затова или едно пакетче Food, или 4 капсули Plasmax на ден, 2 сутрин, 2 вечер. В състава е ясен, вече поговорихме, че хомеофуд, вода, кафе и водорасли, ламинария фокусиентарна киселина, Plasmax също сублимиран без вода, 4 капсули или едно пакетче плазма. Универсалната употреба на продукта с широко приложение, широк спектър, много направления, в които може да се употреби. Не винаги знаем дали имаме вирус, бактерия, дали имаме гъбички. Докато всичко това го определим, трябва да разбираме какво да приемаме. Затова Plasmax е много удобно да се приема и да се слага в всички дупки, в носа, като инхалатор. Ако трябва да отхрачим, разрежда лигавиците, можем да правим дамски душ, тампониране, инхалация. Гелът е готов за употреба, хипоалерген, безопасен. Нито за лигавицата, не е токсичен, поддържа баланс и разбира се, това е косметично средство. Затова всичко, което имаме като козметика, казваме мъжи и яш, лице, тяло, крака, коса, всички открити части, които можем да мажем, да приемаме. Plasmax също може за всички цели, може да се разреди и за по-добра концентрация можем да го смесваме 2 капсули да стане концентрация като на плазма. Въпросите вече ги задахме към Анатолий Анатолиевич. Той много подробно ни отговори. Така, приятели, това е нашият продукт, който днес започваме да употребяваме. Той вече тръгна днес и ще започваме да получаваме резултати. Вече много имат резултати по Plasmax. Много хора отбелязват повишаване на енергията. Това и не е субективно, че беше ми зле, сега съм добре, а просто с устройства дори се измервало, че има високо ниво на енергия, когато се приема Plasmax през нощта. Сутринта се измерват тези показатели и сутринта се вижда, че има по-високи показатели на енергията сутринта. Аз също имам резултати по Plasmax, по червата. С червата много добре, по-добре работят червата и мога да кажа обратна връзка за комфортния прием. Много добре се приема, удобно, защото капсулата, това е единствената капсула, която аз мога да приемам, защото тя е много тъничка, много добре се гълта с вода и много добре преминава през глътката. Също е удобно, когато пътуваш, вземаш със себе си лиофилизат или плазма, който работи по същия начин и дава такъв резултат. Затова избираме удобна форма. Някой, който има нужда да го използва като козметика, това е по-удобно и дава бързо веднага резултат. Затова компанията ни направи на 2 различни типа продукт и всеки си избира според своята задача. Така, приятели, надявам се, че днес ви разказахме за новия продукт. Разбира се, още ще го изучаваме. Ще правим не едно обучение още за конкретните полизахариди, олигозахаридите, защото там има такова море от информация, такова поле за изучаване и те реално много добре работят. И разбира се, трябва да бъдем грамотни партньори, да отговаряме
грамотно на отвечать на въпросите, возражения, да отговаряме на възражения не плавать, да, в и да не каких-то плуваме в корыстных вопросах. някакви такива Вот, поэтому, сложни друзья, большое вам въпроси. спасибо за то, что вы Благодаря сегодня ви, приятели, за были с това, че нами. бяхте днес с Ваши нас. вопросы можете Вашите задавать в въпроси може да ги в чатах, задавате в в которых вы чатовете, находитесь. в които Ваши сте в наставники всегда Telegram. присылают Ваши очень наставници острые, какие-то винаги ни интересные изпращат вопросы. такива Всегда интересни въпроси. присылают. У нас есть Изпращат специальная ни система, да, въпросите в мы нашата выстроили. Мы система. это присылаем президенту, Ние и ги также изпращаме до ответы все президента высылаем по другим и местам. Поэтому всички отговори благодарим, после ги пускаме благодарим надолу. вас за то, Благодарим что ви вы за сегодня были това, с нами. че бяхте Всего с доброго. нас. Ждем продукт, Всичко ждем най-добро. продукты, ждем Очакваме результатов. продукта, чакаме и И резултатите от продукта. самое И главное здесь най-важното, что? знаете Что ли кое нет е? как бы токсического действия при Че, онкологии, да, вот работа при примерно онкологии, при там онкология, механизмы, которые механизмът, не цитотоксические. Эти механизмите са механизмы не через са образование каких-то цитотоксични. связей с аминокислотами През за счет образува этого някакви блокируется аминокиселини, фермент, который блокира там се някой плохо себя ведет, да. ензим, То есть там който вот такие не вот работи добре. механизмы, они, там и Т.е. такива снижается там механизми, митохондриальная които активность внутри клетки. То понижават есть активността нет вътре в клетката, разрушающего няма действия клетки на разрушаващо клетку. действие на И это клетката. очень И важно, это това е очень много важно, экологично, это очень много екологично, много физиологично. физиологично. Поэтому Затова как бы, да, можно использовать можете длительное да время, можно постоянно использовать в качестве, използвате дълго даже време, под задачу, которую мы себе ставим по дори здоровью, в по такива отличие от здравословни задачи, са химических разлика от препаратов, някакви которые химични имеют ограниченный препарати срок приема, ограниченный какой-то и курсовой прием, да, потому някакъв что дальше они друг начинают прием, накапливаться и защото те оказывать после какое-то започват да се даже вредное натрупват и воздействие. имат Вот, вредно друзья, въздействие, на этом негативно сегодня въздействие. все. До Това е за следующих днес встреч. всичко. До Встречаемся на наших нови марафонах, срещи. Срещаме встречаемся се на нашите маратони, на наших курсах, да, на нашите эко-питание, курсове по екохранене, детокс-марафоны. на Вот мы детокс там все, маратоните. семейный консультант, А, мы там все вам расскажем всичко еще ще более ви подробно, уже там разкажем разные врачи, по-подробно. разные Там специалисты, има которые будут различни лекари, рассказывать специалисти, об които ще ни экологичности. разкажат Я всичко. с вами прощаюсь. Всего Аз доброго. се сбогувам за сега с вас. Всичко най-добро. И от мен хубав ден на всички.